Айде! Излъчва се сега. Хайде да те видим и съзнаването. Престъпниките към гледай сакпай. Хайде и мафия, гледай тук какво страдат стачки. Ти дай да го надуе на ветър, рече една от другото яга бат. Там Городецки и Ботев. Ей, не са да ви, молим ти се. С това бе, ял бе. Дай ми там мафия. И аз записвам, ей. Само не знам как е Ларес. С Радецки ма служат. Чакай, че не знам как е Ларес. И да ма снимат. Я директно излъчвам се ги. Ме вече няма да дадеш. Не, аз го записвам като запис. Това не е Радецки, ти знаеш. Това е надписал. Мафия! Така, мафиоти разни. Опа, алармата се задейства, дръжте я. На, си мафия. Абе, тия ще кажат. Тия, затова ли ги пращаме ние около Зодуй? Да стъпат на българска земя, ни се прави лъня на английско бързо. Това и засвиркалото вече. Гоня дойде да не свирна, бе. Я за кого носа от джоба си тогава? Те снимай хотелите. Тей, паметнико!